с призив върнете казармата. Изненада модния дизайнер Еди Спала. Темата за военното обучение е водеща в новата му колекция за есен-зима 2017-2018. А скритото послание на модната му колекция е да бъдат приети всички различни мъже с тяхната индивидуалност. Здравей, Едис. Всъщност, как искаш да те наричам? Българския Филип Плейн или Еди Спала? Иве, за мен е най-добре да ме наричаш Едис. Ние си се познаваме и си се обичаме, така че направо както ти душата иска, така ми казвай. Всъщност, това определение българският Филип Плейн, чест ли е за теб? Сравняваш ли се по един или друг начин с него? Вече почва да ме дразни, често да ти кажа. Защото мисля, че моето име е достатъчно интересно и самия съм достатъчно интересен и не ми е необходима такава ракета носител, защото като че ли така го усещам аз. Все едно българските медии не има достатъчно на Еди Спала, трябва да сложат и българския Филип Плейн. Защо? Спомена моето име, Едис. Всъщност, какво означава то? Едис означава пътя към съвършенството, роден лидер. Разкажи малко повече за себе си, защото до момента наистина твоите почитатели те познават преди всичко като Едис дизайнерът, но разкажи повече за себе си. Ами какво да ви разкажа за себе си, освен че това, което правя, е най-голямото ми щастие. Всеки един човек се чувства изключително щастлив, когато работи мечтата си. Аз имам това удоволствие, за момента се развивам изключително успешно и се надявам един ден да продължа в това. Понякога приятелите ми казват: Едис, престани вече да говориш за дрехи, какво ще ти е следващата колекция, хай си говорим по-съществени неща. Ти спомена, че ние се познаваме отдавна. Смея да кажа, че първото ти интервю в образа на дизайнер всъщност ти даде за мен. Това беше първото интервю, което ти ми взе. Бяхме бекстейдж на първата ми колекция, още дори не беше излезнала марката. Наистина един много, много силен момент. Аз дори скоро си го пуснах, много се смях. Ти сама знаеш колко много се притеснявах преди самото интервю. Много, много, много ми е скъпо и наистина много си го обичам и точно тези моменти се надявам един ден аз и ти да си ги гледаме и да сме и още повече да се забавляваме какви сме били и двамата, защото мисля, че и двамата можем много. До тогава изминаха 2 години, връщайки те в онзи момент до ден днешен. Как се разви ти? Докъде стигна днес, Едис? Първата колекция, една игра на лудост, видяхме едни риски, едни съвсем семпли неща. Сега вече тук много повече се моделират, много повече сме дигнали качеството и имам чувството, че самият аз съм се развил. Ти носиш спортен дух и това не е случайно, тъй като дълги години си се занимавал със спорт, нали така? Да, дълги години бях състезател по олимпийско таекуондо. Докъде стигна с спорта? Стигнах до там, че бях на секунди, на милиметри да влезна в националният отбор, но всичко прекратих точно за забележка във връзка с моя външен вид от моите треньори. Забележка заради външния ти вид, защо? Забележка относно тогава, никога няма да го забравя този момент, бях последна година в училище, абитуриенски ми бал ми предстоеше, вече мисля как да се представя на бала и сложих своята дълга, започнах да правя своя прическа. Бях се вдъхновил от една прическа на Дейвид Бекъм и започнах да я пускам, нали? Така да мога да бъда по-атрактивен, да бъда по-интересен и точно в този момент се бях появил в залата. И треньорката ми, понеже аз имах и треньор и треньорка, треньорката ми каза веднага си се обръсни, защото треньорът ти ако те види, той ще обръсне. Обръсна ли си? Не, просто си събрах нещата, преоблеках си модерните дрехи и със самочувствие си излезнах и си казах, от тук нататък няма да позволя никой да си играе с мен. До толкова ли е важен външния вид за теб? Външния вид за мен... Да, защо пък да не е важен? Това, което ме отличава от всички останали, освен нали, моя интересен произход, ме отличава точно и моя стил, че е изключително различен и нестандартен. Споменаваш различен произход, защо е такъв?
защото е, така как да ти кажа, балкански. Балкански има в себе си толкова много... Абе, както се казва, четирите огнени балкански народа са в моята, моята кръв и съм много щастлив. Защо? Защото майка ми от смесен брак, баба ми е българка, дядо ми е сърбин, баща ми е също от смесен брак, баба ми е албанка, дядо ми е турчин. И така, аз съм едно дете на Балканите и винаги най-трудният въпрос в живота ми като цяло е бил ти какъв си по народност, как да го кажа? Наистина е така, гореща кръв кипи в теб. Всъщност поводът ни да се срещнем днес е изключително интересен, тъй като за пореден път ти правиш поредната провокативна колекция. Този път твоят призив е върнете казармата. Защо? Като едно младо момче, доста често гледам социалните мрежи, разцъквам си статуси, хората, нали, също това ми помага и в работата, нали, да видя момчетата от какво се вълнуват. По-скромните момчета или така тези, които, за които визията не е чак толкова важна, доста често виждам как споделят снимки на така наречените метросексуални мъже, точно тези, които се грижат за външния си вид и споделят снимки и отгоре с посланието какви са тези мъже разглезени, върнете казармата. За мен е това изключително смешно, защото върнете казармата, какво иска да върне тази, какво иска да върна тази казарма. Тоест, един вид тези момчета да не бъдат модерни или това нещо влияе по някакъв начин на дисциплината ми, аз не мога да разбера. В спорта като цяло най-изявените и най-успешните спортисти са именно метросексуални мъже и най-много се грижат за външния си вид. Какво означава, че те не са дисциплинирани ми тогава, откъде тези медали и тези неща? Върне казармата, ти самият би ли се върнал? Защото много хора сега те гледат, ще кажат, вижте го колко добре изглежда, с каква хубава спретната бяла риза, перфектната прическа. За каква казарма ми говори в момента? Ами хора, аз имам свободата да изразявам себе си. Аз мога да съм с прическата, мога да съм с дрехите. Но, примерно, утре може брат ми да ми каже, абе нещо в бизнеса куца яйла да подадеш едно рамо, веднага слагам манцука, махам прическата и отивам на скарата, защото точно нашите имат заведения за бързо хранене. И искам ви кажа, че визията не е по никакъв начин критерий за дисциплина. Дори бих казал напълно обратно, ако се грижиш добре за себе си, това означава, че си дисциплиниран. Моето послание е върнете казармата, но запазете индивидуалността на младите момчета. И дори аз да не направя такава колекция с такъв призив, искам да ви кажа, че тя дори да се върне няма да е тази, която е била едно време. Вече мъжете толкова са се променили, нещата са толкова различни, че смятам, че просто всеки трябва да запази индивидуалността си и да бъде себе си. Добре, нека поговорим за цветовете, кройките, акцентите в твоята колекция. Какви са те? Аз съм я разделил като цялата колекция на 4 компонента. Имаме сребърна, златна и черна мрежа, която е като декоративни елементи, се използва в дрехите. Също имаме доста интересни вълни, доста така интересната варена вълна, която за мен е една от най-любимите материи, особено в зимния сезон, доста често я използвам. И да ви кажа, точно визията, която си я представям в самата дреха като кройка, тя я придава по най-добрия начин. Разбира се, върнете казармата не може без камуфлажа. Камуфлажа го имаме в различните принтове и в различни десени. Другото, което имаме като
като елементи е така актуалния брандиран ластик, само че той в момента използва друга... Ето, даже може да ме видите. Той изпълнява акцента на декорации, на стандартни декорации върху дрехите, както и капитонажа. Капитонажа, за хората, които не знаят, е вътрешната част на, като подплата на самите якета. Това нещо го използвам в, като, пак като декоративни елементи в панталони, в някои от горните дрехи и да ви кажа, доста интересно се получи. Силно впечатление в твоите колекции винаги правят и бижутата, въпреки че вие мъжете не носите кой знае колко бижута, но все пак при теб са наистина ексцентрични, изключително интересни. Този път имаш ли такива? Имам бижута и даже мисля да ви кажа, че отново Лора, която вие много добре познавате, Лора се погрижи за уникални, уникални неща. Наистина аз на нея съм и дал пълната свобода да се изявява, да твори, защото за мен е един дизайнер и човек, който твори, той трябва да има по-голяма, да има по-голяма свобода, за да покаже максимум от себе си. И искам да ви кажа, че тя успя, дори успя да направи супер екстравагантни бижута. Колекцията ти носи името Върнете казармата, но всъщност в момента актуален ли е милитари стила? О, да, в момента е такъв писък на модата. Точно най-любимите ми дизайнери заложиха точно на такъв стил. Нали, аз преди това си ги преглеждам нещата. Хубавото е, че съм облагодетелстван от гледната точка четвора в България. Една година напред вече световните дизайнери са изкарали пролет, лято и есен, зима. Но да, то всеки един в момента дори да отиде да се разходи някой човек в големите шопинг центрове, ще намери именно такъв стил дрехи. Добре, нека да видим как изглеждат всъщност. Какво е най-характерно за твоята колекция? Най-характерно е камуфлажа в различните му елементи. Ето тук имаме един бомбър, който с естествен косъм от лисица. Другото, което тук имаме интересна риза. Аз много държах да имам камуфлажна риза, защото доста съм търсил, но не съм намирал. Другото, което е интересно, е ето за тази варена вълна, за която ви говорих. Вижте, тя е точно такава и е доста интересна, асиметрична като кройка, с капитонаж ръкавите. Впечатление ми прави и съчетанието между материите. Всъщност ти не използваш в една дреха една единствена материя. О, да, според мен е прекалено скучно да използваш една и съща материя. Трябва да има заигравки. Искам само да ви покажа, че ето това нещо с по-дългия ластик в ръкавите си лично мое хрумване и абсолютно никъде до сега не съм го срещал. Вече трета колекция, аз залагам точно от към бомър, им толкова много харесват, защото той много хубаво прибира ръката и от тук, като че ли излиза и много добре седи. Супер елегантно, супер интересно и екстравагантно. И е доста харесвано, така че това е... Вече почвам да налагам по някакъв начин свой стил. До сега в момента се консултирах с Google и така световните дизайнери, в момента са по-различни нещата. Вече гледам да... Като видиш дрехата, да познаеш, че това е моя. Тук имаме един много, много нестандартен панталон, който е къс, същевременно е с клин отдолу, който много добре може да го съчетаят, примерно по-спортен тип мъже. И да ви кажа, аз лично това ми е един от любимите панталони в колекцията. Нали, всички си ги обичам, но и аз имам някои по-любими, дори в ежедневието си. Ето точно за мрежата, която ви говорих като елементи. В момента са много актуални златните сребристите нюанси, именно, които да. Ти също си преплел в твоята колекция. Именно, да, и искам да ви кажа, че точно тази риза седи изключително елегантно, вталена и тук, нали, мъжете, ако имат по-хубава фигура, искам да ви кажа, че тази риза определено заспива на подобен тип мъже. Ива, искам да ти покажа за мен царицата в короната, именно тези бутуши, които са изключително нестандартни. Искам да ви кажа, Лора доста се постара за тях. Това беше изненадата в колекцията. Тя каза, няма да ти кажа, имам нещо много интересно предвидено, няма да ти го споделя. Ще го видиш на фотосесията, бях изключително изненадан. Интересното при тези бутуши е, че те не могат, това са дизайнерски уникални бутуши, т.е. те не могат да бъдат направени по един и същи начин. А и какво е милитари стила без бутуши? Да, именно, и много добре се вписват. Аз съм голям, колкото са големи мечтите ми. И искам да ви кажа, че те дори родителите ми не вярват, че ще стигна това нещо, но просто аз съм убеден. Знам, че ще дойде този момент.
Но не го правя, това също трябва да го разгранича. Не го правя, за да кажа на хората, които са ми казали не, не можеш, да им кажа, ето хора, аз успях. Аз си го правя за мое си удоволствие. Правя си го да покажа на себе си, че наистина цял живот съм смятал, че съм различен и ето доказвам го пред себе си. Смятам, че това е прекрасен финал на нашия разговор. Аз ти пожелавам да продължаваш да мечтаеш и наистина да бъдеш себе си.